Здравей! В това кратко видео ще ти покажа как ще направиш лесна регистрация в Connecto.bg директно от телефона си и това ще е най-важната стъпка за твоя бизнес успех. Първо натисни зеления бутон на регистрация за професионалисти. След това ни кажи каква услуга предлагаш, като напишеш и избереш от листа с предложените услуги. След като създадеш профил, ще можеш да добавиш всички допълнителни услуги, които предлагаш. За да продължиш, натисни синия бутон първи стъпки. Кое е населеното място и в какъв радиус ще предлагаш услугите си? Ако работиш онлайн или ако обслужваш клиенти на национално ниво, може да избереш тази опция от бутона отдолу. След това натисни синия бутон напред. Тук си напиши името и фамилията. Следващата важна стъпка е валиден имейл адрес, като внимателно го провери да няма грешки, за да може да получаваш заявки за работа директно на телефона си. Въведи силна парола, като използваш латински букви, цифри и символи. След това потвърди паролата. В това поле напиши името на твоята фирма или твоето име, ако работиш на свободна практика. Въведи линк към твоя уебсайт, ако имаш такъв. Избери кода за България. Напиши мобилния си номер внимателно и го провери за грешки. Ако имаш промокод, сега е момента да го използваш. След като попълниш формата за регистрация, отдели време да се запознаеш с общите условия и политиката за поверителност, след което даваш съгласието си за регистрация. Сега ще ти изпратим имейл, който трябва да потвърдиш от пощата, за да гарантираме, че ще може да получаваш заявки. И последно ще ти изпратим SMS с код. Провери си съобщенията и използвай кода, за да потвърдим, че номерът ти е реален и с това приключва процесът на верификацията. Поздравления! Вече имаш активен профил в Connecto.bg. Ако имаш въпроси, сме насреща да помогнем. Connecto.bg